Ако земеделските производители в качеството си на работодатели не спазват изискванията по тъй наречената социална условност, свързани с здравословни и безопасни условия на труд и коректни трудоуправни отношения, ще бъдат санкционирани с намаляване на субсидиите. Това е заложено в новата обща селскостопанска политика. България ще се възползва от дерогацията, която дава Европейската комисия и ще започне да прилага социалната условност от началото на 2025 година. Чуйте детайли по темата. Тъй като държавите членки имаха възможност да избират от кога да приложат социалната условност, като най-късната дата беше 1 януари 2025 година, ние приехме, че нашите фермери имат нужда от гратисен период през 2023 и 2024 година, през който период националните служби по съвети в земеделието имат консултантската роля за това да ви консултират по отношение на конкретните изисквания, свързани с социалната условност. А от 1 януари 2025 година социалната условност ще се прилага така, както ще бъде приложена във всички останали държави членки. По отношение на проверките, както и определяне степента на спазване или на неспазване на тези условия, е Главна инспекция по труда.